На днешната дата, преди 143 години, нашият град е бил освободен от османско владичество. Нека днес склоним глава в знак на признателност към всички онези храбри воини, които са дали живота си за нашата свобода. Да запазим в сърцата си техния подвиг, тяхната жажда за свобода и да останем верни на техните идеали. Защото няма по-добър пример на саможертвеност, на любов към вяра и отечество от това, което са ни оставили те. На този ден ние не само изразяваме благодарността си към загиналите за свободата на родината, но и пазим паметта за това велико събитие в нашата история за тези, които идват след нас, които благодарение на подвига на героите растат под мирно небе, за да знаят, уважават и да помнят. Честит празник, скъпи съграждани! Бъдете здрави, силни и винаги готови, като нашите предци, да браним свободата си!